Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашия имейл адрес. Живко Димитров отново ни връща към темата за Формула 1 в България, като пита, няма ли някакъв начин да се потърси инвеститор и по някаква схема, в крайна сметка, да се построи писта в България за Формула 1 и по този начин да бъде популяризирана и държавата, да имат възможност феновете на спорта в страната да наблюдават домашната гран-при. Вижте, значи построяването на писта по един или по друг начин е само една от многото важни стъпки, които трябва да бъдат направени, за да се получи домакинство за Формула 1. Знаете, че имаше проект, който беше, как да кажа, сравнително близо до осъществяване. Имаше и в началото на 80-те години строеж, начало на изграждане на писта за Формула 1. И по принцип има и други някои предложения, които са били през годините за това да се направи писта за Формула 1 в България. Но по принцип самото построяване на пистата не е достатъчен аргумент за получаване на домакинство. Значи оттам насетне започват изключителен брой изисквания за това къде да бъде пистата, каква да е отдалечеността и от голям град, от голямо летище, по какъв начин да бъде организиран транспорта на цялата Формула 1, настаняването на Формула 1. Значи имаше едни изисквания, примерно за това колко 5-звездни хотела трябва да има в някаква близост до трасето. Неща, които примерно през 80-те години изобщо не съществуваха като изисквания, но сега, примерно, в София има още два нови големи хотела, които до някъде могат да покрият тези изисквания. И така нататък, и така нататък. И сега, когато говорим за домакинство на такова състезание, това трябва да е наистина държавна политика. И държавата трябва да бъде един от инициаторите, първо за построяването на подобна писта и второ за домакинството на подобно състезание. Защото таксата, която се изисква за това ти да получиш домакинство на кръг от Формула 1 е много висока, започва примерно 15-16 милиона долара до 30 милиона долара, зависи от момента, в който ще се провежда състезанието и по какъв начин общо взето ще успееш да промотираш надпреварата. Това са такси, които ти трябва да заплатиш, плюс парите, които трябва да похарчиш за постояването на пистата, за организацията на състезанието и един куп допълнителни разходи. Но ако ти решиш, че това ще бъде платформа, с която ще популяризираш страната си, примерно както Азербайджан, ще популяризираш града си, както Ханой или по някаква друга подобна схема или Малайзия на времето, би могъл да инвестираш и да направиш един подобен проект. Частен инвеститор или компании, които да имат пряк интерес от подобен тип проект, практически няма, защото Нюрбургринг, Хокенхайм, Силверстон, това са супер писти в света с огромни традиции, които с мъка в крайна сметка успяват да организират и не винаги. В крайна сметка Хокенхайм тази година се отказаха, Нюрбургринг направиха състезание, само защото сега условията са други. Тези такси, за които става дума и всичко останало, не са част от договора, който подписваш с Формула 1. Портимао е една фантастична писта, построена преди няколко години и най-после домакин на Формула 1, но пак заради COVID, заради съвсем различни обстоятелства. Така че това е един проект, който е, как да кажа, част от една държавна политика, която трябва да бъде възприета, насочена, че именно в тази посока ти ще търсиш някакво развитие на популярността на страната си в света. На времето унгарците, когато направиха първото състезание зад желязната завеса, след като вече пистата им беше готова и имаше 250 хиляди души, 86-та година от цяла Източна Европа, продължиха просто да развиват нещо, което имаха, но си спомням техния министър на туризма, който казва, че Унгария не може да си позволи никога да плати толкова големи пари за световна реклама, като това домакинство, което ние имаме
което тогава им се поемаше и от мал вор половината разходи. Тъй, че това е което може да се каже по отношение на домакинство за Формула 1. Иначе за постоянна на писта и за това български автомобилен спорт да има място, на което да се провеждат истински пистови състезания и така хората пък да имат възможност да се учат дори да пилотират, да карат автомобили както трябва бързо. Се говори много отдавна, имаше много проекти, но за съжаление не се стига до някакво окончателно решение и аз се надявам, че това все пак ще се случи. Не говорим за Формула 1, но примерно състезания от Формула 3, от туристически различни категории биха могли да се правят и от това също може да помогне много за развитието на спорта. Формула 1 е много специфичен бизнес, в крайна сметка. Турция е един прекрасен пример за това как построиха писта за 160 милиона, направиха 5 състезания и не можаха след това да продължат договорите си с Формула 1. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.